Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Георги Георгиев, като почитател на Фелипе Маса, се интересува от гледна точка към това, което се случи с Фелипе след 2008 година, в която той почти докосна титлата, в крайна сметка я загуби с преминаването на Льюис Хамилтън в последната обиколка покрай Тимо Глок. Та въпрос е свързан с това, какво стана с Фелипе през 2009 година и в следващите сезони, защо тази класа, която той демонстрираше и в годините, в които беше съотборник на Михаел Шумахер, сякаш по-късно изчезна. Разбира се, в голяма степен обяснението за това, което се случи с Фелипе, трябва да търси в онзи прословут инцидент на Хунгарлинг, в който той едва ли не загуби живота си. Така и не успя след това наистина да се върне във формата, в която беше в предходните сезони. Аз съм говорил и с Фелипе, говорил съм и с Роб Смедли, неговия дългогодишен рейс инженер, човека, който беше най-близо до Фелипе Маса в цялата му кариера в Формула 1. Според Роб Смедли данните не са показвали по-ниска скорост или примерно по-рано натискане на спирачките вследствие на някаква вътрешна реакция на организма след този ужасяващ инцидент, който той преживя на Хунгарлинг, но просто някак усещането за водене на битка във всяка една ситуация при Фелипе изчезна след тази катастрофа, в която той наистина почти не загуби живота си. Връщам се и към една друга моя среща, една от най, как да кажа, лично за мен важните интервюта, които съм правил с Ники Лауда преди много-много години, когато Ники Лауда ми разказваше, че той се е върнал в кокпита, възможно най-бързо през 76-та година, именно за да не изпитва никакъв страх, никакви притеснения, по никакъв начин да не се връща отново и отново към инцидента на Нюрбургринг. При Фелипе времето, в което той престоява в болниците след това рехабилитация, сякаш беше много-много дълго, и той така и не се върна в същата форма, в която беше. Това е до някъде, може би, обяснение на това, което стана с него. А другото обяснение е свързано с това, че когато той пък вече се върна в отбора, когато трябваше отново да се бори за успехите, там беше Фернандо Алонсо и отборът беше започнал да се изгражда, беше изграден, беше работеше за Фернандо. Така че дори да имаше същата скорост и хъс, аз не мисля, че той вече имаше шанса да постигне същите успехи, както през 2008 година. Просто въпрос на шанс, въпрос, който по съвсем друг начин би могъл да получи свой отговор в края на това състезание в Бразилия, ако някакви предходни събития не бяха довели до тази ситуация, в която те бяха с Льюис Хамилтън през 2008 година. Самия Фелипе, например, разказвайки ми част от своята история, от тези събития, си спомни за Гран При на Унгария през 2008 година, в която му се повреди двигателя, той практически държеше състезанието в ръцете си. Той каза, за мен това беше един от ключовите моменти, не Бразилия. Бразилия нещата бяха хаотични и валеше, спираше. Аз там направих абсолютно всичко, което можеше да се направи, за да спечеля. И спечелих, но Льюи завърши пети. Гран При на Сингапур също в някаква степен, когато тръгна с системата за зареждане с гориво. Така че те са винаги множество дребни елементи, които изграждат в крайна сметка успеха или на успеха в една състезателна година. Така Фелипе все пак направи една страхотна кариера в Формула 1, направи изключително представяне след това в Уилямс. И за мен, независимо от факта, че не стана световен шампион, той ще си остане в историята като един от много добрите пилоти на нашето време. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.